Живко Тодоров благодари за проявената активност от собствениците в първите три блока в Стара Загора, които ще бъдат санирани по националната програма за енергийна ефективност на многофамилните жилища. За нас е важно да направим по възможно най-бързия начин всички процедури да бъдат сключени договорите, за да бъдем една от най-активните общини, която да се класира и да може да освои повече средства и много хора да се възползват от тях, каза кметът Живко Тодоров. Трите сдружени очакват стартиране на процедурите за обследване на обектите, а след това и строително работи. Блокът на Горко е със 115 самостоятелни обекта, уточни юристът на община Стара Загора Делян Иванов. 114 от собствениците им са членове на Сдружението. Един е подал декларация за съгласие за достъп. Блокът на улица Доктор Стоянович е с 80 самостоятелни обекта, 70 от тях са жилищно предназначени и 10 гаражи. Сдружението са собствениците на 63 самостоятелни обекта, останалите са дали декларации. Третият блок се намира на Тричучура юг, 4. До момента в Община Стара Загора са подадени 51 заявления за регистрация на Сдружение на собственици. 18 от тях вече са регистрирани и изчакват необходимите законови срокове за регистрация по Булстат. Около 20 Сдружения са с указания за корекция на документите, а данните за останалите 15 блока в момента се проучват, отговаряли конструкцията им на изискванията, какъв е броят на самостоятелните обекти в тях, каква е собствеността и други условия, изисквани за спазване от програмата.